Ден на траур в област Бургас в памет на загиналите вчера при изпълнение на служба полицаи Атанас Градев и Йордан Илиев. Униформени от цялата страна отдадоха почит на колегите си. Вой на сирени от патрулни автомобили огласи редица градове в страната точно в 13 часа. Униформени се събраха на възлови места в София, Бургас, Благоевград, Пловдив, Асеновград и в още много градове в цяла България. Пред сградата на БНБ в столицата служителите на МВР също почетоха с едноминутно мълчание паметта на загиналите полицаи. Двамата полицаи загинаха вчера сутринта, след като автобус с 47 незаконни мигранти от Сирия удари патрулката им на Кръгово в Бургас, докато органите на реда опитваха да отбият превозното средство. Шофьорът на автобуса не е спрял при 2 полицейски поста, което е довело до преследването от служителите на реда. Заради трагедията в Бургас бяха арестувани 5 души. 3 сирийци с хуманитарен статут у нас и 2 българи. Един от чужденците е 15 годишен и допреди няколко дни е бил в бежанския център в Харманли. Именно той е шофирал рейса. Автобусът, в който са превозвани мигрантите, е бъркуван и препродаван между 2 фирми в Хасково и Кърджали. При катастрофата рейсът е бил с нидерландски регистрационни табели, вероятно крадени. Междувременно се появиха кадри от охранителни камери, които показват част от гонката между автобуса и полицейски автомобили в Бургас. Те са малко преди удара, при който загинаха 2 служители на МВР. Мигрантите, 47 души от Сирия, сред които жени и деца, преминават оградата на границата с Турция в силно пресечена местност в района на Малко Търново. Все още се уточнява точно как се случило това. Според разследващите, шофьорът на автобуса умишлено е прегазил полицейски автомобил. От МВР обясниха, че тъй като в автобуса са се возили 47 мигранти, полицаите не са могли да използват всички възможни средства за възпирането му. Заради трагедията, служебният вътрешен министър Демерджиев поиска оставката на заместник-шефа на гранична полиция Деян Моллов. Прокуратурата в Бургас разследва умисъл при катастрофата. Вчера един от заподозрените сирийци бе арестуван в Първомай, докъдето е пътувал с влак и върнат в Бургас. Цената на мигранта е около 1000 евро, като границата ни с Турция е изключително лесна за преминаване. Това заяви пред BTV тази сутрин служебният министър Иван Демерджиев. Той разказа и за нова схема за плащане, която се ръководи от Турция, като определи метода като много иновативен. Демерджиев заяви, че е в ход операция по отношение на населените места, в които има данни да се укриват мигранти. Същевременно потокът бежанци се увеличава непрекъснато и прогнозата е, че най-драматично ще бъде през септември и октомври. В момента на границата ни били връщани по 1000 души на ден, като преди това те са били по 300. Демерджиев коментира и участието на полицаи при пропускане на мигранти през границата. Полицаи на средно ниво участват в трафика на мигранти. Иначе сред каналджиите има освен сирийци, афганистанци, украинци и граждани на Република Северна Македония. Понякога там се включват и хора, които имат значителни финансови възможности и аз не мога да разбера какво ги мотивира да извършват подобна дейност, посочи още той.